Международното обществено движение АЛЛАТРА информира за климата, изучава стремителното нарастване на катаклизмите на Земята и разпространява информацията за това на широката общественост. Международното обществено движение АЛЛАТРА е загрижено за климатичните промени и бъдещето на човечеството. И кой и защо пуска масова дискриминираща атака срещу това движение? Кому е необходимо очернянето на АЛЛАТРА? Напомням, че за последния месец, само за 3 седмици, излязоха над 400 публикации в различни медии в Европа, очернящи АЛЛАТРА. И дори на обикновения читател, едва погледнал на идентичните заглавия на тези статии, еднаквите формулировки в тях и най-баналното копиране, му става ясен очевидният поръчков характер на тази атака в медиите. Организаторите и спонсорите на тази клеветническа кампания са агентите на проруската религиозна организация РАЦИРС и най-забавното е, че те сами се противоречат в нападките срещу АЛЛАТРА. В някои страни наричат АЛЛАТРА проруска, а в други проукраинска. А в самата Русия гонят, преследват участниците на АЛЛАТРА, затварят ги в затворите и ги тероризират по всякакъв начин, въпреки че това са невинни, мирни, обикновени, честни граждани, абсолютно по никакъв начин не нарушаващи закона. Същото се случва с участниците, дори и бивши в Украйна, и целият този произвол се случва с оправданието, че там се води война и едва ли не всичко е разрешено и всеки може да бъде обявен за враг на народа. Така че, господа антикултисти, моля, определете се, проруска ли е АЛЛАТРА, проукраинска или просветовна, след като информирането за климата в целия свят се води от нея. И моля, обяснете на хората защо истината ви е като трън в очите и защо се страхувате от обединението на хората. Защо сеете ненавист и омраза в обществото и защо противопоставяте едни групи от хора на други. А ние, за да сме информирани и да разберем за какво иде реч, гледаме филма "Въздействието", видеята на Душан от Словакия, за които ще намерите линк в коментарите. Благодаря.